И здравейте хора, днеска ще гледаме драма първи епизод. Ай! Да започваме. Аз ще усиля, че вие да чувате и няма да ме чувате, защото аз ще мълча през цялото време и да започваме. Не мога да повярвам просто какви огромни егоисти сте. Никол, престани вече! С какво да престана? С това, че нямам абсолютно никакви приятели. Ама ти какво не разбра? Ти дай точно. Това, че ме съкратиха от работа, това, че в Германия живота стана скъп или че ние с майка ти по някакъв начин трябва да си стъпим на краката. Сега ще оставаме малко в България, да знаеш. Ясно, виждам. Значи изобщо не ви пука за мен. Огромни егоисти! Никол, върни се! Никол, събуди се! Никол, ставай, не искам да закъсняваш още първи ден за училище, моля те! Не моля те, остави ме поне да се наспа. Изобщо не искам да ги виждам тези умствено изостанали индивиди. Виж какво, няма да повтарям, ставай, закъсняваш. Виж сега, знам, че ти е трудно, обаче всичко ще се нареди, ще отидеш в новото училище, ще си намериш нови приятели, ще си прекарвате добре време заедно. Баща ти така или иначе рано или късно ще си намери нова, по-добре платена работа в Германия и ще се върнем пак там. Така ще имаш приятели хем в България, хем в Германия. Айде ставай сега, моля те, защото не искам да закъсняваш на училище. Нямам време да ти приготвям закуска. Затова ето ти тези две корнита ще стигнат. Айде, моля те. А къде е малкият досадник? 100 пъти съм ти казвала да не наричаш сестра ти така. Името й е Виктория. Детето стана рано, оправи се и баща ти я закара за училище. Айде сега и ти. Ясно, айде. Айде. Екзотербин лак. Иновация против гъбички с доказан ефект. Лекарство за възрастни без рецепта. Преди употреба прочетете листовката. Извинете, тук е 11 Б клас. Ти трябва да си новата ученичка от Германия, нали така? Ако ти кажа ай, това яре бай, ще се тръгнеш ли? Габи! Виждам, че вашия випуск учи от 4 години немски език и това, че можеш да броиш само до 3, говори предостатъчно за теб. Селянко! Не да не разбереш как се справя с такива... Габриела, сядай долу, защото ще те пратя при директора. Извинявай, Никол, представи се. Казвам се Никол, до сега съм живяла 10 години в Германия, като трябваше да се преместим в момента в България, защото нашите ги съкратиха от работа. А сега си бедна вече, така ли? С какво се занимаваш в свободното си време? През свободното ми време обичам да пиша текстове на песни. Супер, хайде излез тук малко да ни попееш, сцената е твоя. Така, ученици, днес Габриела цял следобед ще изкара в кабинета на директора. Моля, няма как да оставите да ходим към директора. Партията на Георгия е по-късно и няма кой да ни закара. Селянко! Ама да сте мислили, като сте говорили, момичета. Господине! Моля те, намери някъде да седнеш. И то като гледам май няма къде. Ако Виктор си махне кръка от стола, ще има къде да седнеш. Аре, мъкни ти, бе, да те... Така, ето още една желаеща за директора да се следобед да си правите компания там. Поне няма да сме. Двете. Ей, видях, че ти стана гадно, ама не да го мислиш. В смисъл, Габриела си е така. Окей, Сета, не ти искам съжаленията. Не те съжалявам, просто ти казвам, че Габриела може да е изключително злобна, особено когато не харесва някого. Например, преди година подпали шкафчето на едно момиче, защото е била прередила в лавката. Супер, само че аз нямам шкафче, така че не мисля, че мен това ме засяга особено много. Разбрах, че се занимаваш с музика. Аз също. Ако искаш някой път, може да не измислиме нещо. Аз не се занимавам с музика, аз просто пиша текстове на песни. Добре, същото е. Ти пишеш текстове на песни, аз свиря на китара, хич ме няма с текстовете. Някой път може да се видим, да направим нещо. Искаш ли номера ми, дай? Не смяташе, че е много странно да искаш да се запишеш номера, като дори не се познаваме. Тогава да се запознаем, аз съм Виктор. Не, мерси, ако ми потребваш за нещо, просто ще ти звънна. Айде, чао. Чао. Хора, според мен не е късно да отидем още на парто. Напротив, аз мисля, че вече е късно.
Оле, ужас! Колко много хора има и ние не сме там. Само заради тази прошлачка. Да, утре всички ще говорят за партито и само ние не сме били там. Абе, спокойно бе, момичета, какво сте се притеснили? Това момиче изобщо си няма на представа с кого си има работа. И сега какво ще правим? Вие елате с мен в нас, аз ще ви обясня. Добре. Здрасти, мила. Как си? Как мина първия ден в новото училище? Страхотно! Всички ме тормозеха, бяха отвратителни и изобщо не ми хареса. Край! Никола, защо си толкова негативна? Не се ли запозна поне с един човек? Запознах се с едно момче, ама то беше... Опа, дойдохме в България, почнахме с гаджетцата. Мок, ни досадник малък. Никол! Така де. Ако ме беше оставила да довърша, казах, че се запознах с това момче, но той е супер странно. Искаше да пишем текстове на песни. Това е страхотно. Ти винаги си искала да правиш точно това. Какво му отговори? Казах му, че е странен и просто си тръгна. Ох, Никол, защо винаги отблъскваш хората от себе си? Момчето се е заинтересувало от тебе и ти пак си го отблъснала. Искам утре да му се извиниш и след училище да го поканиш на вечеря вкъщи. Ясна ли съм? Оф, ама мамо! Всъщност е хубаво още днес да му се извиниш. Той ми даде телефония си номер, ма не искам да му звъна. О, казах вече. Добре! Айде! Ало? Ало, Викторе, извинявай, Никола е новото момиче. Добре, дадох ти номера си, звъниш ми, значи първа стъпка е изпълнена. Сега трябва да се видим. Ами, то като цяло аз просто исках да ти звъна да ти се извина, нали, понеже бях малко по-груба днес и мама каза да те покана на вечера като цяло и след това може да наблегнем на музика след вечера. Майка ти ли ме кани или ти? Аз те кана, но като цяло мама предложи. То добре, обаче утре ще е твърде късно да ми се реваншираш. Какво имаш предвид? Не е това, което си помисли. До вечера Георги, по-известен като Джака... Джака ли? Да, Джака, защото пие много Джак. Той ме покани на едно парти, на което по принцип аз отказах да ходя, защото не ми се ходи сам. Обаче сега ми звънна, че са се освободили 2 места. Та се чудех, искаш ли да дойдеш с мен? Мама 100% няма да ме пусне. Айде бе, Ника, не си ли ходила на партита преди? Колко пъти ти казах да не ми викаш Ника? Как? Ника. Прати ми локация, къде си ти, за да мина да те взема и да видим как ще изкараме от вас. Не, моля те, не съм сигурна. Хайде де, момичета, помогнете ми да измислим идея да се поставим малката селянка. Ами ако и напълниме чантата с уния малките гадни ларвички, дето ползват рибарите. Или по-хубаво с хлебарки. Да. Момичета, не. Това е изтъркано. Трябва ни нещо по-добро. Трябва ни нещо, което ще го има навсякъде в училищния вестник, дори по групите. Ами дай да проверим нещо гадно в интернет. Само ще си сипа вода. Мира, че си гений. Какво бе? Ела с мен, после ще си сипеш вода. Мисля, че съм готова. Ало? Готова ли си да си лоша, Ника? Оф, моля те, казах ти да не ми викаш повече така. Добре, де. Сега трябва да измислим как ще те изкараме от вас, така че да не видят вашите. Ти имаш ли някакви идеи? Ти не се притеснявай за това. Аз ще се оправя. Само ме чакай долу. Не мога да повярвам в този дъжд. Как ти се навихна акъла да дойда с теб? Ти остави дъжда, ще мине на облаки, ама ти що седна отзад? Да не сме в такси?
Защото де да знам, може да ми направиш нещо на предната седалка, да му отвлечеш, откъде да знам. Те отвлека и от задната седалка. И освен това, точно тебе днеска няма да те отвличам с тези дрехи, рето си се едно за тираджийска превара, не за парти. Много си забавен. Облякла съм това, което ми е удобно, а не с това, което искам да събирам мъжкото внимание. Ти моето внимание го имаш, каквото я се облечеш, но това няма значение. Госпожице, накъде да тръгваме? Може би към Тиро. Хайде. Хайде. Какво става? Не очаквах да дойдеш. Плагаджито, че ли? Не, аз съм тираджийка. Това е Ника, новото момиче. Какво ти казах, че се... И така, абонирайте се за канала и да оставите лайк. И пишете коментари, искате ли за част втора на драма и довиждане. Ари, чао!